Аз си бачкаш ли? Имам тук едни 50, какво ще ми дариш за тях? Хубаво, нати 50, дай ми 100. Добре дошъл в държавата на проститутките. Колега май просрочил си минутките. Главата ти е само малкото и пути. Часовете минават за минути. Добре дошъл в държавата на проститутките. Колега май свършиха ти минутките. Нормално, това което тя ти прави, жена ти дори не може да си го представя. Брат ми заеби ги ти с червени фенери. Тук всички фенери са бели, всички пички са топ модели, всички пички са дебели. Ко ще кажеш мърда, бой, добре. Аз знам най-добре с нас ти е. Ние сме най-новите дилари на щастие. Брат ми, нашата стока е вносна. Курвата свършва още преди да я докосна. Пресочихме лимита на всички парични преводи. С нас говори в евро или в левове. Заеби го предното, остай го старото. Сега ако искаш новото, пращай капарото. И пращай курвата да запазва випа. Нека дойдем, ще я цъкнем в клипа. Да има после вкъщи с какво са похвали. Не само как уж сме я въртяли. Ако става дума за черти, пиши. Ако става дума за жени, звънни. И като си пред джама, помни, българките са най-красивите жени. Добре дошъл в държавата на проститутките. Колега май просрочил си минутките. Главата ти е само малкото и пути. С нея часовете минават за минути. Добре дошъл в държавата на проститутките. Колега май свършиха ти минутките. Нормално, това което тя ти прави, жената дори не може да си го представи. Брат ми заеби ги те червени фенери. Тук всички фенери са бели, всички пички са топ модели, всички пички са дебели. Ко ще кажеш мърда, бойс, добре ле.